5.55, първи в ефира ви казваме добро утро. Денят започва, дано да е успешен за всички ви. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков ще сме ваша телевизионна компания до 9. Здравната криза, наближаващите избори и казусите в БФС. Така може да обобщим темите в предаването ни днес. Подробностите обаче ще ви кажа след малко. След малко ще видите и анкетата на нашата Facebook страница. Днес тя е свързана с решението на Конституционния съд, че нямат право да отнемат книжки при неплатени глоби. Питаме ви за вашето мнение. Гласувайте малко по-късно. Ще погледнем и към това в нашата Facebook страница. Сега поглед и към новините и акцентите днес. Здравей, Румане! Добро утро, Хриси, и добро утро и на нашите зрители. COVID темата ще присъства и днес при нас като основна тема. Няма как да пропуснем да ви кажа, че отново броят на заразените е над 4000. Нови рекорди, за съжаление. Да, 26%. Аз поне не помня отскоро да сме имали толкова голям брой заразени. Имаме и над 9000 хоспитализирани. Подробностите след малко в новините. Също така следим днес и лидерите от Европейския форум, т.е. от Европейския съюз, се събират на виртуален форум. На него ще присъства министър-председателя Бойко Борисов. Ще бъдат обсъдени доста теми, като отново COVID темата ще присъства и при тях. Няма как да не е така във връзка с това, което ти казваш, и защото са негативни тенденциите. В Бургас вече са с нови доста по-строги мерки в сравнение с други области на страната. Имат дори и вечерен час. За това и с прякото включване на Давид Сокнаров ще разберем защо се прави и до кога се прави. Иво, какво е спорта? Да добавя към темата за Бургас, че е забранен и спорта там заради COVID мерките, които се налагат от вчерашния ден на практика. За какво ще си говорим в спорта? Разбира се, няма да говорим за това, което се случва в Бургас. Ще говорим за световните квалификации, които започнаха, а световният шампион Франция не успя да спечели своя двубой с Украина. До някъде голяма изненада, защото последният матч между двата тима преди този беше завършил в полза на Франция. 7-1 за Франция тогава. Иначе в днешния ден, разбира се, България срещу Швейцария. Това ще бъде акцента в нашата емисия. Кой ще бъде капитан? Кой ще изведе България с капитанската лента? Вероятно вече знаете, Георги Костадинов ще бъде капитан на България. Но малко по-късно ще разберем какви са очакванията на нашите футболисти и треньор за този сблъсък. И тук да кажа, че ще разберем на очакванията, които има вице-президентът на БФС Атанас Ворнаджиев, който ще бъде наш гост в минутите след 8. Какво е времето навън, Павлета, днес? Добро утро! Времето от тази сутрин е много студено. Оправдаха се прогнозите за много ниски температури, особено тук при нас, в западната част от страната. Минус 8 градуса беше температурата преди около часа в столицата. През деня температурите няма да са много високи, между 1-6 градуса, положителни все пак, но пък от утре започва затопляне, което ще продължи и през почивните дни, и бързам да кажа, че тогава вече ще има и температури между 10 и 15 градуса. Да добавя само, че терена на националния стадион Васил Левски вече е пуснато отоплението, така че няма да има проблеми от това естество, въпреки студа. Поне това, но с такава прогноза за времето и такива температури, една добра идея, уважаеми зрители, е да се останете вкъщи и да ни гледате до 9. Вижте защо. Четвъртък сутрин в денят започва Очаквайте. Епидемията COVID-19 продължава да се разраства. Как ще се справим, говори председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. Вечерен час за подрастващите в Бургас и маски на открито. Наживо, каква е обстановката в морския град? Как обитателите на дом за възрастни се заразиха с коронавирус месец след втората си доза ваксина? Наживо ще продължи ли издирването на изчезналия сноубордист Фрила и какви са шансовете да е оцелял? Конституционният съд реши, отнемането на шофьорски книжки за неплатени глоби е незаконно. Какво следва, говорят експертите. За важните битки на националния отбор по футбол и за решаващата борба за президентския пост в футболната ни централа. В студиото вице-президентът на Българския футболен съюз Атанас Ворнаджиев.
Днес на нашата фейсбук страница ви питаме, трябва ли да се отнемат книжки заради неплатени глоби към КАТ. Поводът е решението на Конституционния съд за това, че такова едно решение, което беше взето миналата година, и знаете, доста хора бяха вече с отнети книжки, особено когато пътуваха към Гърция и на границата беше установявано, че има такива неплатени глоби, бяха потърпевши от това. Дали ще важи и с задна дата това решение, ще попитаме малко по-късно в предаването. Вече имаме и първите коментари. Диана Трендафилова пише: зависи за какво е глобата. Например, ако е за колан, светлини или нещо по-дребно, не виждам смисъл, но ако е за превишена скорост или по-сериозно, да, трябва. Лазар Лозев: не за всички с отнета книжка трябва да има компенсации. И така нататък, малко по-късно ще погледнем отново към анкетата ни, така че гласувайте на нашата фейсбук страница. А сега и към останалите теми по света у нас, които днес са в развитие, ще следим и в предаването. Нови рекорди са заразени с COVID-19 у нас. Преди малко от Румен разбрахте в новините какви са данните тази сутрин. Ето сега обобщението от вчера. Болница Пирогов, 13:30 часа. Току-що е пристигнал екип на спешна помощ. Опитът да се настани пациента е неуспешен. Той се нуждае от кислород, а в болницата няма нито едно свободно легло с кислород. Линейката тръгва към друго лечебно заведение. Следващите дни подобни ситуации може да стават все по-чести. Според прогнозите на математици, дневният брой заразени вероятно ще надмине 5000 души. Все още продължава експоненциалния ръст. От столичната здравна инспекция днес издадоха заповед, с която увеличават интензивните легла с близо 30% и те вече са 482. По данни на Здравното министерство, разкритите COVID легла в столицата стават общо 3901. Заети към днешна дата са 2311. В министерството не е постъпила информация за болница с изчерпан капацитет. В средата на този месец броят на настанените в болница мина 7000 души и само за 3 дни наскочихме 8000. Очакванията са утре вече да минем 9000. Болните с нужда от интензивни грижи също нарастват. За пръв път имаме толкова много тежки случаи. Вече усещаме ефекта от това. От седмици, според Лъчезар Томов, има значителен скок в леталитета. Спокойно до 17 дена може да задминем рекорда, официалния рекорд брой починали на ден. Предишната вълна, когато беше около 4%, сега около 6%. При предишната вълна рекордът беше 221 починали за ден. При тази все още е 187. Възможно обяснение за високия леталитет е, че в официалната статистика влизат много малко от реално заразените. Как ще се развие епидемията от тук нататък? Това зависи от това доколко е разпространен британският вариант у нас. Не е достатъчно разпространен и може още да се разпространява, само това ще увеличи яр. Ще бъде по-бавен спада сега. Другите би трябвало да видим максимума на хоспитализираните и да започне да намалява. До края на другата седмица, според математика, може да се усети ефект от наложените мерки. Стига, разбира се, да не се окаже, че британският вариант те първа навлиза у нас. Именно британският вариант е най-разпространен у нас. Знаете, направихме подобно интервю и с представител на Националния център по заразни и паразитни болести. Доцент Иванов тогава каза, че от всички щамове, които в момента се изследва в лабораторията, повечето са именно от британския щам. Точно Бургас правеше изключение, но там вече затегнаха мерките, както разбрахте. Малко по-късно ще разберем и подробностите за това. Сега още един сюжет от по света у нас, който привлече вниманието ни вчера. Още повече в контекста, в който ще говорим малко по-късно за шофьорите. 18-годишен шофьор заби колата си в покрива на къща в Великотърновско село Буковец. Сериозният инцидент като по чудо се размина без пострадали. По първоначална информация, несъобразената скорост с мократа и хлъзгава настилка е причина за катастрофата. Инцидентът е станал късно с нощи на права отсечка в началото на село Буковец. 18-годишният младеж, който бил зад волана на колата, изтървал управлението и спрял в ето тази къща, в която за щастие в този момент не е имало никой. Къщата се намира в ниското. Покривът ти е на нивото на пътя. Собственика ти по обед я намери полуразрушена. Заварих доста материални щети, основно върху покривната конструкция. Отнесена е вратата на къщата ми.
И слава на Бога, че точно в този момент никой от семейството ми и от близките ми не е бил в къщата. Най-вероятно висока скорост, не съобразена с мокрия път, е причина шофьорът да изгуби управлението и да излети от пътя. С бърза скорост, сигурно и карал сигурно, как на прав път как да стане. Късмета е той, че тя кът кацнала отгоре на къщата, да не се запалила колата, ще изгори и къщата ще изгори. Пробите за алкохол и наркотици на шофьора и на спътника му, който също е 18 годишен, са отрицателни. В благоевградското село Рилци е в ход дерегистрацията на над 3000 граждани от Република Северна Македония, които имат и българско гражданство. Вижте защо. Това е улица Васил Левски, номер 41. Тук на този терен са регистрирани, че живеят 459 души от Република Северна Македония. Имотът се намира само на няколко метра от сградата на кметството. Други 600 души пък по документи живеят на несъществуващ адрес на тротуар в началото на Рилци. До дерегистрацията се стигна след сигнал на местни жители до прокуратурата и полицията с искане да се спре записването на хора с двойно гражданство в имоти без сгради или на адреси, които реално не съществуват. Няма някъде живущи, наели, построили, заселили се. Все още не съм видял такъв. Според кмета на Рилци, започналата дерегистрация дни преди парламентарните избори е случайно съвпадение. Изобщо няма връзка с предстоящите избори. Мисля, че няма да бъдат заличени, защото процедурата е доста дълга и поне до края на май ще тече тази процедура, така че лицата ще си фигурират в изборните списъци. От община Благоевград поясниха, че въпреки че адресната им регистрация в Рилци се заличава, българското гражданство остава. Сега по същия начин трябва да търсят адрес и да се направят адресна регистрация по постоянен адрес, съгласно изискванията на Закона за гражданска регистрация. Около 8000 граждани на Република Северна Македония имат постоянен адрес и в друго благоевградско село – Белополе. Миналата година там е заличена регистрацията на около 2000 души, които по документи живеели на място, на което имат трафопост. Погледи към това, което обсъжда Европейския съюз на тема COVID-19. Европейската комисия прие по-строги мерки във връзка с механизма за прозрачност и разширение за разрешение за износ на ваксини срещу COVID-19. Към механизма за контрол на износа на ваксини се прибавят два нови критерия. Към механизма за контрол на износа на ваксини се прибавят два нови критерия. First, reciprocity. Първо, реципрочност. Ограничава ли страната, към която се изнася собствения си износ или суровини, по закон или по някакъв друг начин, и да се прецени дали износа не е оправдан. Вторият елемент е пропорционалност. Трябва да се вземе под внимание дали условията в държавата, която ще получи ваксини, са по-добри или по-лоши, и по-конкретно епидемиологичната обстановка, ходът на вакцинация и достъпът до ваксини. Целта е максимално да се гарантира достъпът до ваксини на гражданите на Европейския съюз, както и пълна прозрачност по отношение на износа. Решението на Брюксел в най-голяма степен ще засегне държави, които изнасят препарати, но и с най-голям брой вакцинирани, и по-конкретно Великобритания. По думите на Домбровски, с промяната на регламента не е насочена към никоя държава. Всяко искане за износ ще се разглежда по-отделно и категорични забрани няма да има. Държавите членки ще трябва да преценят дали заявените количества не застрашават доставките на ваксини и на суровини за производството им в самия съюз. Забележителното е, че по-строгият механизъм обхваща нови 17 държави, за които досега не е имало ограничения. И отново към новина, с която започнахме и днешното предаване и по която днес очакваме и повече информация. За сега ясното може да прочетете и на нашия сайт, новинарски сайт на БНТ, убийството в Стара Загора. Вчера застреляха мъж в офис за бързи кредити. Все още не са ясни мотивите за стрелбата. Ясно е само, че извършителят е криминално проявен. Имало и няколко човека в офиса. Именно един от тях е извадил оръжие и е стрелял. Загиналият е на 40 години и е криминално проявен, както ви казах. Кой е задържания, какви са мотивите му, всичко това очакваме днес да разберем от брифинга, който ще дадат в Стара Загора, около 7.30, който ще проследим на живо и в нашето предаване.
И към любопитните теми, които сме ви приготвили, днес отбелязваме Световния ден на пощенската картичка. Първите послания върху хартия пристигат в страната ни от Европа през втората половина на 19 век по най-прекия път през река Дунав, а в Русе са издадени първите илюстровани пощенски картички. Освен с писмата от чужбина, картичките пристигат у нас и с кораби на Австрийското мореплавателно дружество. Жителите на Русе, Видин, Лом и Свищов са сред първите докоснали се до илюстрованите картички. В нашите изследвания достигнахме до първата картичка, която е внесена в Русе. Свързана е с Иларион Драгостинов, този известен български революционер, който изпраща до сестра си в Русе илюстрована пощенска картичка през 1872 година от Виена и от Будапеща. По думите на историка, Русе може да претендира, че тук е издадена първата българска пощенска картичка, тъй като в края на 19 век има над 10 модерни фотографски ателиета. Мойсей Камерман е сред най-известните майстори на фотографията по онова време. Започва отначало да се развива студийната фотография и в последствие този бум на илюстрованите пощенски картички ги кара да развиват и тази дейност. Само до преди 20 години пощенските кутии на всяка станция се препълваха от честитки в навечерието на по-големите празници. Днес обаче малцина изпращат картички по този начин. За последно си спомням, че пуснах. Много години са минали от тогава. Може би преди 10 години. В ученическите си кутии. Отдавна беше това. Спомням си ги, даже помня там родителите ми колекции имаха от най-различни места. Формички, нали, така нататък. Ама вече не ги използваме много отдал. Вече тя комуникацията е много по-чиста, нали, през телефон и месенджер. Картичката може да се запалиш, да ти остане като спомен. Запалени колекционери в Русе, обединени в проекта Русчук БГ, обаче съхраняват и популяризират старите илюстровани картички. Най-популярните са си изгледи от градове. Най-често Русе, ние събираме за Русе. Има и много, които са свързани с поводи. Искаме по някакъв начин да съхраним тази романтика, ако искате този патриотизъм. Картичките и снимките са начин да се визуализира тази наша памет. Сдружението подготвя албум с илюстровани картички с изгледи от Русе през 20-те и 30-те години на миналия век на тогавашното фотоиздателство Григор Пасков. И към тема, която следим, изтичането на отпадъчни води във Варненското езеро е спряно. Повторната авария, която стана в началото на тази година, е отстранена от фирмата изпълнител на ремонта. Предстои и вкопаването на тръбата под дъното на езерото. Тръбопроводът отвежда битовите води на кварталите Аспарухово и Галата към пречиствателната станция. В началото на годината се появиха пукнатини по новата тръба. От община Варна заявиха, че причината за аварията е неравното дъно на Варненското езеро. Беше извършено едно заравняване на тези места, където бяха възникнали проблемите и монтиране на ново на тръбопровода. Смятаме, че са предприети съответните мерки. Беше извършен оглед на целият тръбопровод с констатация, че няма участъци, които са проблемни. След първата авария, Регионалното министерство отпусна 1 милион и 300 хиляди лева за полагането на нова тръба, която по проект трябва да бъде вкопана под дъното на Варненското езеро. Тръбопроводът е в процес на строителство. В момента той е положен по дъното на Варненското езеро на около 30 метра западно от бъдещата траншея. Ремонтът на тръбопровода трябваше да приключи още миналата година, но се забавил, тъй като част от трасето по дъното на езерото има различен геоложки строеж. Това спряло изграждането на траншеята, в която ще бъде положена новата тръба. Направени са допълнителни геоложки проучвания на терена. Докладът беше препратен на съответни специализирани фирми, които работят в две направления. Едното е безизкопно полагане на тръбопроводи, другото е изкопно. По въпроса с безизкопното имаме вече подготвено техническо предложение от сериозен изпълнител. Очакваме второ в скоро време и отделно очакваме техническо решение за механизация, чрез която да може да бъде направено изкопаване на тези проблемни метри от трасето на тръбопровода. Все още няма яснота кога окончателно ще бъде реализиран проектът за полагане на новия тръбопровод за отпадни води във Варненското езеро.
Свинекомплексите в Русенско и Силистренско търпят загуби заради така наречения диамантен печат, който не им позволява да продават месо в други държави в Европейския съюз, тъй като в региона е имало африканска чума по свинете. Оказва се обаче, че и месопреработвателите от другите части на България отказват да купуват месо от тях. Освен това, заради затворените заведения също има спад в потреблението на местни продукти. Заради заразата от африканска чума по свинете, голяма част от свинекомплексите в страната получиха от Европейската комисия така наречения диамантен печат, което не им разрешава да търгуват с месото си в страните от Съюза. Преди дни ограничението падна за областите Разград, Добрич, Кърджали, Благоевград, София и община Аксаково. Русе и Силистра обаче останаха в забранителната зона, въпреки че вече почти две години в тези райони няма зараза. И това накара месопроизводителите да възроптаят. Свинекомплексът в село Голямо Враново вече е възстановил капацитета си, след като унищожиха всичките си прасета заради африканската чума. В момента тук се гледат 26 000 свине. Обаче не успяват да продават продукцията си извън русенския регион. Днеска ни върнаха един черен дроп от Монтана, отказаха ни сделки в Кърджали и в Пловдив. Точно заради това нещо. Ето, както виждате, ние се възстановихме, изпълнихме една камара мерки да отговаряме на всичките европейски изисквания. В пълен капацитет работиме, но хората са стресирани, месопреработвателите и казват, ние не искаме да си имаме проблеми. И като си оправите печата, тогава ще работиме с вас. Малко е като параграф 22. Ем не ни се забранява, ем се стресират другите колеги от месопреработвателния бранш да не взимат с това печат. Според Вихрен Димитров, притеснението идва не толкова, че може да са заразени продуктите им, колкото до многото допълнителни изисквания, още документация, отделни фризери за съхранение. А ако бъде премахнат диамантеният печат, нещата значително ще се опростят. Трябваше да искат рестрикцията да падне за цялата страна, защото повече от една година не е имало случай на чисе в заден двор и в иностранен свинен комплекс, а те поискаха, не знам защо, само за една част, което за мен беше нелогично. Ние сме в изварена ситуация, значи тогава, за да се спаси икономиката, да се спасат доставките, все пак това е продоволствие на хората, трябва да се използва тази ситуация и да падне това печат. Колегите му от Силистра подкрепят исканията на русенските месопроизводители диамантеният печат да отпадне. Според управителя на най-голямото месопреработвателно предприятие в Силистра Борислав Борисов, свинекомплексите в Северна България са жертва на нелоялна конкуренция. Две трети от месото, което се продава в страната, е внос, а в същото време нашите търговци отказват да работят с тях. И настояват българските ветеринарни служби да поставят въпроса отново пред Европейската комисия и час по-скоро да получат право да търгуват свободно. Както ви казахме в началото на предаването, много е студено навън, така че ако сега излизате, имайте го предвид, а сега и повлето ще ни кажа температурите. Здравей отново. Добро утро, да. Много студено е тази сутрин навън, наистина. Около минус 8 градуса беше в столицата към 5 сутринта, но минус 9 беше в 2 посред нощ. А всъщност най-ниската температура тази нощ е била измерена в Драгоман. Цели минус 12 градуса. А тази сутрин в Кюстендил е минус 6, сега навън във Видин е около минус 5. Така че да, определено в западната част от страната, тъй като облачността се и поразкъса, съответно и температурите паднаха толкова ниско. Конкретно за Драгоман, защо температурата беше минус 12 към 2 часа тази сутрин? Защото времето беше почти тихо. А сега към 5 е измерената температура е минус 5 градуса, т.е. тя се е повишила от тези минус 12 градуса, защото се е появил северозападен вятър и именно той е причина малко да се покачи температурата там. Но определено виждате температурите и в останалата част от страната тази сутрин ще са доста ниски, между минус 6 и минус 1 градус. Далеч не можем да кажем за топляне. Малко покачване просто на температурите през деня. Ами да, въпреки че ето сега, ако ги погледнем и тях, ще видим, че те са всъщност преди да ги видим максималните температури за деня, съм ви подготвила една графика, на която можем да видим и най-ниските измервани температури на 25 марта. Виждаме, че в столицата през 82 година е било минус 7 градуса, в Пловдив 2003 минус 8 градуса и половина и в Плевен минус 6 градуса и половина 32 година. Но да обърнем внимание на София, тази сутрин е било минус 9 градуса в 2 часа, така че
Виждаме, че очевидно днес, да, по-определено, по-студено време. Но пък погледни и за какви максимални температури говорим на днешната дата. Почти доближаващи в столицата, особено 30 градуса, над 25 градуса в Пловдив и Плевен. И сега вече може да преминем и към температурите, които ни очакват днес след обед. Виждаш доста по-различна картинка. Едноцифрено е числото на картата, да, за съжаление. Всичко под 10 ни устройва в пролета. Да, обаче са под 10 градуса, с изключение на крайните югозападни райони. Сандански днес плюс 9 градуса. В останалото, а не, всъщност и Видин имаме 10 градуса, ето там в северозападните райони. Така че да, температури виждате в порядъка от 4 градуса в София до 10 в Видин. Но пък добри така новини по отношение на облачността и валежите. В западната част от страната облачността ще се разкъсва днес през деня, ще намалява също така, докато на изток и в планините обаче ще остане по-често значителна. И както добре личи и на картата, там все още днес ще има и превалявания, предимно от слаб сняг. Не с надежда към петък, събота и неделя. Точно така, защото тогава ни очаква и доста така повишение на температурите. В събота вече споменах между 10 и 15 градуса, а в началото на следващата седмица, вторник най-вече, тогава очакванията са за температури на места дори между 15 и 20 градуса, вече определено пролетни стойности и тази година. Хадано. През март. Сега, показваме и картата Метеоаларм с предупреждение за опасно време, в случая за опасно ниски температури, които са издадени днес в Сърбия, а също така предупреждение от втора степен, оранжев код, виждаме ето тук и в северната част на Гърция. За нашата страна няма такива обявления. Да, ние нямаме такива, обявено такова предупреждение, въпреки че температурите наистина и при нас ще бъдат доста ниски, особено тази в сутрешните часове днес. Сега, по отношение на времето на Балканите днес, отново ще има превалявания в източните и планинските райони от сняг. Интересни са температурите, че Атина днес максимална температура 9 градуса, а пък София с нейните 4 градуса ще бъде най-студената европейска столица. Топлата въздушна маса, която от Пиренейския полуостров и Франция днес вече се очаква да се настани ето тук над Централна Европа, в Виена и Мюнхен. Забележи 14 градуса максимална температура. Днес Мадрид 21 градуса. Тук сме с най-ниската температура, но в нашата столица, да, така че може само да завиждаме. Доста студено време, но пък, нали, затопля се. Да. Добре. Но преминем сега и към така няколко любопитни неща от социалните мрежи, предлагам. Свързани с времето. Продължават наши зрители да ни изпращат и такива снежни сюжети. Това обаче е от къде? Това е от групата Времето в България. Йордан Даскалов. Шумен. Обилен снеговалеж вчера. Днес там отново ще има превалявания от сняг. Минимална температура минус 4 градуса, плюс 4 градуса максимална днес в Шумен. Ето виждаме как вчера там определено си ще се задържи за сега, поне за малко снежната покривка, ако има такава натрупала се. Варна. Показвам ви залез от Варна от 23 март, но с коментар студено, отново във времето в България. Ванка Донев е публикувал тези снимки в тази фейсбук група. Днес времето по морския бряг ще остане облачно и все още ще превалява. Там ще духа доумерен вятър от север-северо-запад. Максимални температури на въздуха между 5 и 7 градуса. И хайде да покажем най-накрая и Щъркели. Гледахме, да, видяхме пингвини няколко пъти. Тази седмица показвахме, шегувахме се, че трябва да видим пингвин, за да свалим мартеницата. Но ето, че Щъркели около село Тополи. Това е в групата Made in Varna. Ако не сте видели Щъркели, искате да си махнете мартеницата, отидете в село Тополи. Да. Там има. Вестниците на пролетта, тези красиви птици. По принцип, в началото на месец март обикновено пристигат в нашата страна. Тази година обаче ги посрещнахме с сняг и ниски температури. Добре. Благодаря ти, Павлета. След новините в 7, разбира се, отново в прогноза ще разберете и още подробности за времето навън, което очакваме днес. Сега кратко прекъсване и спорт. Четвърта.
четвъртък сутрин денят започва «Очаквайте». Епидемията COVID-19 продължава да се разраства. Как ще се справим? Говори председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. Вечерен час за подрастващите в Бургас и маски на открито. Наживо, каква е обстановката в морския град? Как обитателите на дом за възрастни се заразиха с коронавирус месец след втората си доза ваксина? Наживо ще продължи ли издирването на изчезналия сноубордист Фрила и какви са шансовете да е оцелял? Конституционният съд реши, отнемането на шофьорски книжки за неплатени глоби е незаконно. Какво следва, говорят експертите. За важните битки на националния отбор по футбол и за решаващата борба за президентския пост във футболната ни централа. В студиото вице-президентът на Българския футболен съюз Атанас Фурнаджиев. Това са част от нещата, които сме ви подготвили в днешното предаване. Ако останете с нас до 9, ще видите и още. А нещо, което може да правите, докато ни гледате в ефира, е, разбира се, и да гласувате на нашата Facebook страница на анкетата ни днес. Тя е свързана с решението на Конституционния съд, който обяви, че нямат право да ни отнемат книжки при неплатени глоби. Да питаме ви за вашето мнение. Смятате ли, че това е редно или не? Трябва ли да се отнемат шофьорските книжки заради неплатени глоби към КАТ? Да видим как върви и гласуването до този момент. Повечето смятат, че е правилно това решение на съда. Да. Дали пък са изрядни тези шофьори, които така са гласували, не знаем. С усмивка, разбира се, казвам всичко това. И без това има едно емотикон, че са усмихнато. Да. Николай Димов, да прочете малко от мненията. Да. Превърнаха полицията в инкасатори. Докато престъпниците вилнеят безнаказано, пълна глупост е това постоянно спиране на колите на граждани без нарушение, за да се провери дали нямат невръчен акт за нарушение. Красимир Кръстев отговаря с не на нашия въпрос. Диана Трендафилова, зависи от за какво е глобата. В общи линии, разнопосочни са мненията, всички смятам обаче ще се обединим около това, че колкото повече изрядни шофьори, спазващи правилата, толкова по-добре и безопасни пътища. Разбира се. Така че ще коментираме и това малко по-късно. Дали със задна дата важият тези правила? Какво се случва с вече отнетите книжки? Очаквайте този разговор малко след 7:30. С транспортни сюжети да започнем също така. Неволи по-скоро. При тези снегове, които се изсипаха последните два дни. Да, за съжаление не се размина и без инциденти и на магистрала Хемус. Димитър Лазаров публикува този клип. Виждате каква беше обстановката през изминалите дни и часове, можем да кажем. Огромни затръсвания. Да, пътно-транспортно происшествие на Хемус. Така че предполагам, че това е снимано и малко би, преди това. Да, да, може би някъде там. Ами катастрофата се беше случила рано сутринта, но при много тежки метеорологични условия. Да. Отново призоваваме да бъдат внимателни хората, които в момента пътуват, защото именно в такава ситуация трябва да се кара най-малкото съобразена скорост и нещата. И в ранните часове, заради тези минусови температури, със сигурност има заледени участъци, така че и по принцип трябва да карат внимателно. Няма значение какви са метеорологичните условия. Да, разбрахте, днес е и най-студения ден, така че имайте го и това предвид. За бокуците навсякъде обаче, които изхвърляме навсякъде наистина, време и сезон няма. Да, аз лично тази публикация, тя е на Евелин Гановски в Забелязан в Пловдив, страшно ми заприличано на онзи сюжет в Своге. Както и да го плаващото гледам, сметеще. Тук има малко повече вода, да. Някакси, там всичко беше покрито с боклуци, докато тук поне имаме така отстрани движеща се река. Но виждаме струпване на боклуци. Не става ясно тази публикация. Написала, че е край Пловдив. Предполагам, че това е някъде извън очертанията на града. Вижда се, че тук има така струпване и на клони. Съответно, те спомагат и да се задържат такива пластмасови боклуци. Но това трябва да се почисти, защото е поредната бомба с закъснител. Хубавото е, че река Марица, така като една голяма река, някакси има голямо движение на водите и тя ги изтласква надолу. Но при обилни дъждове това е опасно, защото може да затлачи определен участък на реката и съответно тя да прелее.
И да се говорим за наводнения. Да, пък в дъждовния сезон, който те първа предстои, наистина това е една червена лампичка и към нас като граждани. Трябва и редовно да се почиства и коритото на реката, защото ето такива горички, които се образуват, също са предпоставка за събиране на боклуци. С предупреждение отново е този сигнал. Надяваме се, че институциите са го увидели и се надяваме и на съвестта на гражданите, които пък да не си свалят отпадъците точно там. Отново за съвест ли да си говорим сега? Ами да, да. Съвестта на гражданина с този автомобил. Доста интересни коментари имаше тук, ако може да ни покаже. Иван Георгиев, нищо необичайно в Надежда. Така е явно, явно в Надежда така паркират, не знам. Не знам. Аз не съм виждала такова паркиране в Надежда. Аз не съм виждал. Доста изрядни шофери. Коментар на Мартин Илиев, точно там ми се наложи една зима да спра поради липса на места. Така че оправдавам го човек. Ама то си има място, доколкото успявам да видя. Той просто не му е харесало това място. Разбира се, че това е някаква шега. Да. Не може така да спреш. Но според мен даже това е, може би, обособено място. Може и да е за майки с деца или за инвалид. Не знам. А той го оставил празно човека. Или по-скоро това е някакво... Не знам, не става много ясно. Не се вижда. Не се вижда, но или, може при всички би, това положения... Е по-скоро. Да. При всички положения... Бързал е. Бързал е човек. За малко, нали? Да. А само за малко. Да. Може би и при друга снимка и друга гъгъл може да се види точно номера на автомобил, така че лесно може да бъде. Отново в групата забелязано в София, така с намигване, едно плюшено мече, което се, на което е сложено. Георги Георгиев с да. Тази снимка и този фоторазказ. А имаше така, ако може да, заек приял с зели и моркови. Мечо ли е заек ли? Не знам, обаче някакси е доста странна арт-инсталация се е получила. Да, да, някого очевидно това плюшено и някого мече. Е снимал от колата си. Всъщност публикацията на Георгиев да. В групата Забелязано в София. Тъжно, защо така е изхвърлено горкото мече. И сега горкото животинче в градския транспорт на трамвая, линия 12 се случва този сюжет. А дали пък не знае къде отива? И дали е редовен? Още да. По-важният въпрос. Да, да. Но е без маска. Веднага отбелязваме. Мило животинче, виждаме, не създава проблеми. Може би не му е за първи път на кучето да се качва в трамвая. Знае как се случат нещата в градския транспорт. А и хората, очевидно, не им прави особено впечатление. Само да погледнем кой публикува този клип, колеги. За да бъдем коректни към авторът му, Николай Бунев, в групата Забелязано в София. Така както тръгна между редовете, да не вземе и да проверява и за билетчета. Да ги перфорира най-вече. Да. Добре, шегуваме се сега, обаче наистина не е много нормална гледка, ако че е бездомно в градския транспорт. И поглед към нашия сайт. Днес честваме Благовещение, да поздравим всички именици. Днес ранното ни ставане, само да, така да ти кажа, е оправдано, защото е на берекет. Така ли? Днес се става рано, да. Ами тук всички тогава в студиото сме с очакването за една хубава година. Наистина на този ден Света Богородица получава благата вест, че ще роди Божия син. Точно така. Така че голям християнски празник. Честит още веднъж от нашия екип. Малкият Великден, така му казват сред народа. И на всички именици присъединяваме се към този поздрав. Някои може би посрещат Благовещение, обаче на едно доста по-топло място, като Малдивите. Та за това ще си говорим сега в следващите минути. Благодаря ти, Румене. Ще говорим за Малдивите, уважаеми зрители, не за нещо друго, защото в последните няколко дни, знаете, Министерството на външните работи отправи предупреждение и по-скоро призив българите да не пътуват към тази екзотична дестинация заради COVID-19. Външното ни министерство посъветва това всички. Има ли български туристи сега на Малдивите? Какво се случва, ако се заразиш с COVID там? За това ще говорим в следващите минути с Анелия Бачийска, която е управител на един от големите туроператори и е там в момента на Малдивите. Добро утро, госпожо Бачийска! Добро утро на всички зрители на БНТ 1. Малко ви завиждаме сега за това слънце, което е при вас, но кажете ни каква е обстановката на Малдивите, има ли много българи там? Първо искам да ви поздравя, да поздравя зрителите на БНТ 1 с днешния празник Благовещение, който е един от най-хубавите празници в православния календар.
Пожелавам на всички да бъдат здрави и да имаме възможността и шанса по-бързо да приключи цялата пандемична обстановка и да можем да пътуваме навсякъде по целия свят, където нали, имат желание нашите клиенти. И възможности, дай Боже, благодаря ви. И възможности, да. Аз съм собственик на една голяма туристическа агенция, както вие споменахте, България или Travel. От 10 дни съм на Малдиви. Има изключително много българи в момента. Мога ли само, извинете, да ви помоля мъничко да ситуирате камерата така, че добре да ви виждат нашите зрители и лицето ви в момента? Точно така. Благодаря ви много, така е по-добре. Благодаря. Благодаря и аз на вас. Така, от 10 дни съм на Малдиви с моя екип, с цел сключване на договори с различни хотели. Налага се преминаване през 2 или 3 дни, да преминаваме от един остров на друг, нали, за да можем да сключваме тези договори и договаряме хубави цени за нашите клиенти. Поради това преминаване се налага и през няколко дни да транзитираме и трансферираме с лодка или с хидроплан. През 2 дни ни правят PCR тестове. Впечатлена съм изключително много от организацията и от хигиенните норми, които са на много високо ниво, както на летище Малдиви при кацане, така и в хотелите, в които ние посрещаме нашите гости. Това означава ли, че в момента няма заразени българи, няма карантинирани такива там на островите? Така. Ние ежедневно проверяваме за нашите клиенти няколко информационни сайта. Един от сайтовете е на Министерство на здравеопазването на Малдиви, който се апдейтва всеки ден. От 1 март 4 човека до сега са карантинирани българи. Това е, имам извадка от сайта на Министерство на здравеопазването. Аз нямам информация за тези 14 човека, които в момента се дискутират. И поради тази причина Министерство на външните работи предупреждава да не се пътува до Малдивите. Кой поема разноските по тяхното карантиниране там? На всички наши клиенти ние препоръчваме да бъдат сключени медицински застраховки с клауза COVID-19, която покрива лечението и карантинирането. Това е почти 100% гаранция, тъй като всеки от хотелите, в които се настаняват нашите клиенти, има отделени стаи, специални, които са за карантина. И карантината им преминава доста добре. Те си имат отделни стаи, хранене, рум сервис, също могат да ползват плажа, който е пред техните вили, така че те въобще не са ощетени и не са в ситуация. А ако нямат застраховка, това са лични разходи, така ли да разбирам? Абсолютно, абсолютно. Ако нямат застраховка, това са лични разходи. Защо тогава се възмутихте, ако правилно съм разбрала вашата позиция, на този призив на външно министерство? Той по принцип важи за всички българи, където и да пътуват. Ако не им се налага за момента, съвета е да не го правят. Това е така. Аз се възмутих, защото всеки поема отговорността за своето пътуване. Всяка агенция съветва своите клиенти какво трябва да направят за своето безопасно пътуване. И ако някой взема лично решение да не си прави такава застраховка с цел да се подсигури в тази пандемична световна обстановка, това е негов личен ангажимент. Но аз се възмутих заради това, че от призива, който се публикува в медиите онзи ден, аз имам откази от страна на клиенти и загубите са изключително много. И те ще бъдат не само за мен, а ще бъдат и за голяма част от българските агенции, които коректно съветват и застраховат клиентите си. Какъв е вашия тогава призив към външното ни министерство и някакви стъпки към администрацията ще предприемете ли като компенсации? С искане за компенсации. От всички случаи ще предприема, тъй като не може правилото и съветите да са като за всички. Трябва да има достоверни данни, защото аз наистина в сайта на Министерството на здравеопазването на Малдивите виждам 4 човека, които са българи. Не знам откъде са тези 14, не знам какви са тези 14. И ние нямаме информация. По сигнали, през информацията, която публикуваха, по сигнали. Какво означава по сигнали? Нали? Добре, госпожо Бачийска, благодаря ви за това включване. Ще ви търсим отново, разбира се, за коментар, защото, между другото, като казахте за икономическите мерки, до момента какви са загубите ви и
тази трета вълна, това затягане на мерките, как се отразява на бизнеса като цяло, в бранша като цяло, не конкретно при вас? Имате ли данни с други туроператори? Ами да, имам данни. Не знам колко са коректни. Те са официално публикувани по сайтове и по тези, които, нали, исканията към Министерство на туризма. Искам да ви кажа, че реалните загуби никога няма да могат да бъдат компенсирани. Каквото и да се случва в момента, ние благодарим на Министерство на туризма и на вице-премьер Мариана Николова, която е министър на туризма, за цялото съдействие, което оказва. Добре. Но всъщност не е нейно само... Благодаря ви. Благодаря ви на вас. Пожелавам хубав ден. Пътувайте до Малдиви. Благодаря ви за този призив в ефира на БНТ. Ние пък само ще добавим: пътувайте безопасно, където и ако ви се налага и имате такова желание. И още една гледна точка, тази на Павлина Илиева. Госпожо Илиева, добро утро. Да продължим разговора с вас оттам, където прекъснахме преди малко. Вие смятате ли адекватно решението на Външно министерство да призовава граждани в момента да не пътуват за тази дестинация? Добро утро на всички. Честит празник на всички именици днес. Благодаря за включването. Честно казано, Външно министерство, това му е работата да предупреждава всички български граждани за пътуванията, но при нас това, което ни смути, е, че те налагат забрана за пътуване поради здравословни причини, което в момента това е ресор на Здравно министерство, като тези причини обикновено се случват върху реални данни. И това смути целия бранш. Иначе пътуващите, които до момента видяхте и колежката, която каза, ние наблюдаваме чартерни пътувания. До момента от чартерно пътуване нямаме карантиниран. Или ако се случи такова нещо, всички имаме застраховки, туроператорите са длъжни да правят застраховки, която включва и COVID покритие. Дори някои застраховките имат и 1000 лева, включени в цената за прибиране, ако се наложи да остане след групата, да остане човека да бъде карантиниран. И преди с вас сме коментирали тази тема, защото тук се сблъскат двете тези. Едната е за това, че хората искат да пътуват, а другата е за общата отговорност, която всички трябва да понесем в момента в тази криза. Та къде е баланса? Ами, честно казано, какво да ви кажа, аз съм човек, който по принцип спазва правилата, харесва да има такива правила, защото начина на живот и на изобщо комуникиране в обществото е доста лесен. Но в случая кризата продължи доста дълго време и аз разбирам хората, че наистина имат желание вече да излязат от тази обстановка едногодишна, която се получи. Нормално е, искам да ви кажа, че в момента наистина има страхотно желание за пътуване. Това, което всички ние се опаснявахме, че хората след една година време няма да искат да пътуват, това нашите страхове не са. Добре, това може би е добрата новина за сектора. Благодаря ви, госпожо Илиева, за това включване. И само секунди преди да започнат и новините с Румен Йовчев, все пак да кажем, че Министерството, Външното министерство, посъветва българските граждани да се въздържат от пътуване на Малдивите, освен при съществена необходимост. Посочени са и все пак контакти, ако се наложи да се свържат с посолството ни и в Делхи. И какво да правят, ако, пак казвам, се наложи бъдат карантинирани. Всичко това може да видите и на нашия сайт, както и, разбира се, да получите информация от Външно министерство. Новините в 7. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. И ще ви кажа, че може отново да гласувате на нашата Facebook страница. Днес анкетата ни е: трябва ли да се отнемат шофьорски книжки заради неплатени глоби към КАТ? Нека да погледнем как върви гласуването до момента. Това е една от темите ни в минутите след 7:30. Повечето от вас смятат, че е правилно и са гласували с да, 10 не, 10 с... и плачещо човече, каквото да означава това, може би са също несъгласни и може би всички се обединяваме в твърдението, че трябва и да се спазват правилата за движение и да се плащат и глобите, когато те са наложени. Нека да видим и малко от коментарите ви. Георги Кирков: нарушение, глоба плащаш, това е формулата. В повечето европейски страни глобата се увеличава с времето, ако не плащаш. За да има събираемост и дисциплина по пътищата, трябват строги мерки. Може би и още от по-новите ви коментари можем да прочетем.
Боби Николкин, да, ако това ни превъзпита да бъдем по-дисциплинирани и толерантни, съгласен. Иван Иванов, няма зависи, навън спазва стриктно правилата, а тук дори и автомобилите да вземат на наказателен паркинг. Трябва да се отнемат книжките за неплатени глоби, смята Атанас Атанасов. Аз постоянно съм зад волана и си плащам глобите. Хубаво, изобщо да не се стига до глоби, разбира се. Пак отново го подчертаваме и това. Продължавайте да коментирате и да задавате вашите въпроси. Малко по-късно тук с експерти ще коментираме и това съдебно решение. Дали важи то с задна дата, какво с вече отнетите книжки. Знаете, че не са малко хората, които попаднаха в такава ситуация, особено миналото лято, когато пътуваха за Гърция и на границата бяха проверявани. Какво от тук нататък също така за дисциплинирането на шофьорите, както стана дума и в един от вашите коментари. Тази тема обаче е след малко. А сега към нещо друго, което също следим в предаването. Четвърто денонощие няма следа от изчезналия сноубордист в Рила планина над Благоевград. Още вторник мобилният телефон на изчезналия беше локализиран в една от лавините, паднали над пистата. Към момента предположенията на планинските спасители са, че и пострадалият е затрупан в нея. Заради лошите метеорологични условия обаче акцията по издирването му беше прекратена. Ще бъде ли подновена тя днес? Ще научим сега от Станислава Николова. Добро утро, Станислава. Добро утро. Лавината опасност в местността Картала в Рила планина над Благоевград и днес остава изключително висока. За това към момента се предполага, че акция по издирването на изчезналия 34-годишен сноубордист днес отново няма да има. Въпреки това, група спасители от Планинската спасителна служба ще отидат днес до една от големите лавини, паднали в неделя късния след обяд. Те предполагат, че тъй като мобилният телефон на изчезналия е локализиран в нея, предполагат, че и изчезналия също се намира в нея. Спасителите ще огледат мястото, ще преценят риска и тогава ще стане ясно дали ще предприемат акция по издирването. Припомняме, че всъщност в неделя група скиори и сноубордисти се спускат по една от пистите в местността Картала. Към 4:30 след обяд правят последното си спускане. Тогава обаче един от групата се отклонява и така и до днес няма никаква следа от него. В неделния ден, както и в понеделник, беше проведена голяма акция с над 30 човека. 15 човека бяха доброволците, другите 15 бяха планински спасители. В акцията се включиха различни видове техника, както и кучета. До днес обаче, както казахме вече, следа от изчезналия няма. Според планинските спасители, за жалост, вече няма шанс той да бъде намерен жив. Ние ще останем все пак тук, за да проследим събитията и да осведомим зрителите ни, дали по-късно все пак ще бъде проведена акция по издирването на 34-годишния сноубордист, изчезнал в неделя късния след обяд. Благодаря ти, Станислава, за съчувствие към всички негови близки, роднини и приятели за това наистина голямо нещастие, което ги сполетя. Ще продължим да следим тази тема и отново с предупреждението и призива към всички ви, които и сега през почивните дни ще бъдете в планината. Бъдете внимателни, не излизайте от пистите, виждате, че има и сериозна лавинна опасност. А сега към криминалния сюжет, който се случи вчера в Стара Загора. Знаете, мъж беше застрелян в офис за бързи кредити. Малко по-късно ще имаме и официална информация още от полицията, но сега информация и в аванс от Деси Петкова. Добро утро! Добро утро, Хриси. Ние сме пред областната дирекция на МВР в очакване на подробности за снощното убийство. Това, което можем да кажем е, че малко след 18 часа е подаден сигнал за инцидент в фирма за бързи кредити, която се намира на един от централните булеварди в Стара Загора. Какво се е случило? В този час в фирмата влиза мъж, който по непотвърдена информация е проявил агресия.
и един от собствениците на фирмата за бързи кредити го застрелва. Дали с законно притежаван пистолет или не, това предстои да разберем през днешния ден. Знаем, че той доброволно е изчакал полицията, предал се, разказал е за случая до късност нощи, там продължи огледа и разпити на свидетели, защото в офиса е имало и други хора, които са станали неволни инциденти на това, което се е случило. 40-годишният мъж, противоречива информацията за точните му години, е криминално проявен. Казва се Станимир Иванов, попрякор Стамбето. За него се знае, че той се е занимавал с разпространение на наркотици в Стара Загора и палежи на коли. Припомням един случай от 2016 година, когато той се беше барикадирал след нощен запой с приятели в дома си тук в Стара Загора и дълго време полицията не можеше да стигне до него, а той мяташе през терасата по полицейските автомобили и по полицаите коктейли Молотов, след което избяга, беше обявен за издирване и се предаде сам. Какво е предизвикало свадата, не можем да кажем. Това, което знаем, че най-вероятно става въпрос за неуредени финансови отношения. Знаем, че убития криминално проявен мъж се е занимавал, ръководил е заложна къща, а собственикът на фирмата за бързи кредити е давал кредити под лихва. Най-вероятно двамата са се скарали за злато и пари, но защо убитият е отишъл в заложната къща, не се знае. Надявам се да разберем след малко, когато от прокуратурата ще дадат брифинг. Към момента информацията, с която разполагаме, е много оскъдна. Също това, което знаем за убития Станимир Иванов по прякор Стамбето, е, че той е излязъл наскоро от затвора, а собственика на фирмата за бързи кредити е работил в нея заедно с брат си, който е бил и на мястото там. Както казах, до късност нощи продължиха огледите. Най-вероятно днес те ще продължат и в момента мястото е заградено и се охранява от полицията и може би в рамките на час-два отново криминалистите ще влязат вътре. Това, което видяхме с нощи, защото ние бяхме на мястото, е, че бяха иззети много веществени доказателства, записи от видеокамерите, които може би ще дадат повече яснота на полицията. Задържан е единият от собствениците на фирмата за бързи кредити. Не е ясно с каква мярка за задържане. Може би с 24 часа задържане по стража на прокуратурата ще поиска и неговия постоянен арест. Пак казвам, по неофициална информация, това, което разбрахме, е, че Станимир Иванов е посегнал на единият от служителите в фирмата за бързи кредити. Чухме, че е извадил нож, но не можем с категоричност да твърдим дали е така. Това ще разберем малко по-късно. Ще разберем и кое е довело до фаталния изстрел, от кога са се познавали двамата, но в 7:30 ще започне брифинга на прокуратурата. Ние сме тук пред областната дирекция на МВР в очакване на повече подробности за този инцидент. Само трябва да кажа, че не е имало никаква опасност да пострадат хора, защото убийството става в един много натоварен час, 18 часа, когато всички се прибират от работа. По улицата има много хора, но е нямало никаква опасност, защото е извършено убийството в едно от вътрешните помещения на фирмата. Това, което споделиха пред нас от съседните магазини, които са в непосредствена близост, е, че не са чули нищо. И пак повтарям, че убиецът, собственикът на фирмата за бързи кредити, се е предал доброволно, изчакал е полицията и е предал оръжието, но повече подробности след малко. Добре, Дейси, благодаря ти за изключително изчерпателната информация, която имаш. Разбрахме доста неща, до които нашия екип в Стара Загора се е добрал като предварителна информация. Всичко това, което чухте в момента, ще бъде потвърдено или отречено в брифинг, който ще проследим на живо в нашия ефир в минутите около 7:30, за да разберем и повече за собствениците на тази фирма за бързи кредити, както каза и самата Деси Петкова, защо се е стигнал изобщо до този инцидент, какви са били подбудите и причините за скандала между двамата мъже.
А сега отново към COVID-мерките, които се взимат в нашата страна. Няма област в България, в която в момента да не свети в червено, което означава, че наистина в момента се намираме в съобразен пик и на третата вълна по разпространение на COVID-19. И то на най-лесно разпространяемия вариант на вируса, именно британския. Ето защо и въвеждат по-строги противоепидемични мерки в Бургас, именно заради този ръст на заболели в морския град. Областта от седмици държи второто място по заболеваемост след София. Със заповед на РЗИ се въвеждат вечерен час за всички лица под 18 години. Те нямат право да излизат навън между 20 часа вечерта и 6 часа сутринта без придружител. Маските на открито остават също така задължителни на всички обществени места. Мерките ще важат за няколко дни. Те, разбира се, провокираха и интереса и коментарите на бургазли. Ето какво мислят те. Всичко е необходимо, а най-вече да има някакво самосъзнание, защото не става така. Някои се мъчат да правят нещо, други си правят каквото си искат и след това болницата е пълна. Вие лично, така, по ваше наблюдение, спазват ли хората мерките или по-скоро? Някъде се спазват, някъде не се спазват. Така че пак е въпрос е на съвест. Не може навсякъде да има охрана, да контролира и да санкционира. Ако сами не си помогнем, просто... Какво мислите за завишаването на мерките в Бургас? Има ли нужда? Ами да се съобразяваме с мнението на специалисти. За маските на открито какво мислите? И това малко не съм съгласен, защото когато работи, човек не може да работи с маска. Е, когато е вътрешно положение, може, ама вънка как сега? Аз деца нямам под 18 години, маски на открито, мен ми върши работа, че ми топли. Така че удобно. Има ли нужда от затягане на мерките, както гледате заболеваността? Както искат. Има ли нужда от такива мерки? Не знам, малко в повече вече идва цялата тази работа. Нали, лично мнение. Щом трябваше носим. Въпреки различните мнения, разбира се, целта на властите е анонсирана и вчера е да бъде спряно това разпространение на COVID-19 и само да поставим тази тема и в контекст. Припомням, че такива мерки бяха взети и в Кюстендил преди седмици, именно защото тогава пък Кюстендил държеше първенството, имаше вечерен час и задължително носене на маски на открито. Какви бяха резултатите от това сами може да прецените и дали други области ще последват този пример, също предстои да разберем в едните дни. Още за COVID-19, малко преди 8 ще говорим с председателя на Български лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. Разбира се, с него ще обсъдим и темата за ваксините, как върви ваксинирането и за случая с дома в възрастни хора в едно село, в който дом, въпреки че всички там хора бяха ваксинирани, се оказа, че има и заболели от COVID-19. Вижте какво още сме ви приготвили в предаването днес. Четвъртък сутрин в денят започва «Очаквайте». Епидемията COVID-19 продължава да се разраства. Как ще се справим? Говори председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. Вечерен час за подрастващите в Бургас и маски на открито. Наживо, каква е обстановката в морския град? Как обитателите на дом за възрастни се заразиха с коронавирус месец след втората си доза ваксина? Наживо ще продължи ли издирването на изчезналия сноубордист Фрила и какви са шансовете да е оцелял? Конституционният съд реши, отнемането на шофьорски книжки за неплатени глоби е незаконно. Какво следва, говорят експертите. За важните битки на националния отбор по футбол и за решаващата борба за президентския пост в футболната ни централа. В студиото вицепрезидентът на Българския футболен съюз Атанас Фурнаджиев. И
И така разбрахте, отнемането на шофьорска книжка и спирането на автомобила от движение нарушават правата на гражданите. Това реши Конституционния съд, след като омбудсманът атакува текстовете в закона. Това решение ще коментираме и в следващите минути с адвокат Христо Копаранов. Добро утро, здравейте! И Диана Русинова от Европейския институт за пътна безопасност. Добро утро! Добро утро! Преди малко точно това коментирах и с вас. Показваме през цялото време и анкетата, която пуснахме на нашата фейсбук страница. Доста са разнопосочни мненията. Да започнем от там. За и против това решение на съда. Госпожа Русинова. Нека да кажем така, че ние експертите и така от бранша оценяваме това решение като стъпка назад в пътната безопасност. Защото в действителност подхода безопасна система изисква да създаваме инфраструктура, която предвижда човешката грешка. Но много голяма част от този похват е именно ние, когато водач е допуснал грешка, да го накажем, така че той да си вземе поука и да не допуска отново тази грешка. С отмяната на този вариант за повишаване събираемостта на глобите, идеята е не да глобим шофьора по принцип. Идеята е, глобявайки го, да му покажем, че той е допуснал грешка, която не би следвало в бъдеще да продължава да допуска. Така че отменяйки тези текстове в закона, общо взето се получи едно силно десинхронизиране между изпълнителната, законодателната и в крайна сметка съдебната система, която аз най-отговорно като експерт по пътна безопасност казвам, че за нея ще платим ние гражданите и тя при никакво положение не е в полза на пътната безопасност. В крайна сметка решението на съда почива на това, че упражняването на основни конституционни права на гражданите са ограничени, така ли? Точно така. Аз бих искал да посоча, не става въпрос за отмяна на текстовете, които предвижда отнемане на книжката и спиране от движение на автомобила. Става дума за обявяване за противоконституционни. Тоест, Конституционният съд е преценил с доста подробни мотиви, че по този начин се ограничават права, правото на свободно придвижване, правото на собственост, за да се постигне една цел, която не е тази, която е посочената в закона пътна безопасност, а целта е повишаване на събираемостта, тъй като по една или друга причина държавата в лицето на НАП в случая не успява да събира глобите. Тук има един дефицит в дейността на НАП, който обаче се опитва да се компенсира чрез... Твърди се, че се налага една принудителна административна мярка, но всъщност съда подробно обяснява защо се налага допълнителна санкция отвъд тази, която вече е наложена, глобата. Тъй като на този шофьор му е наложена глоба. Това е санкцията. Отнемането на шофьорската книжка или спирането на МПС-то е една допълнителна санкция отвъд тази, която е разписана в закона. Но идеята не е ли да има дисциплиниращ ефект, както стана дума вече? Тази дисциплиниращия ефект се проявява в определене размера на санкцията, както и в това дали НАП ще упражнява широките си възможности по събиране на вземанията. Нека малко пред история в такъв случай да кажа, че всъщност към тази мярка прибегнаха от екипа на Държавна агенция безопасно движение по пътищата, участваха предлагането на тази мярка. От към нея прибегнаха всъщност, защото колегата е прав. Да, ние размера на санкциите трябва да ни санкционира, но тогава, когато ние много дълго време нас не успява да ни глобят и ние не разбираме, че сме допуснали грешка, ефекта се губи. Или ако вие направите нарушение днес, а ви глобят след една година, дори да ви е връчена глобата, ви глобят след една или след две години, ефекта се губи. Много хора започнаха да се крият, за да не си получават документите. Много хора започнаха да се крият, за да не минават там гратисните периоди, в които те могат или не могат да си платят. Съответно, така че... От гледна точка, чисто административна, както колегата го обясни, наистина нещата изглеждат по този начин, но единствените хора, които могат да защитават тази практика за отнемането на книжки, която според мен много дисциплиниращ ефект имаш, имайки предвид колко по границата, колко глоби се събраха това лето. Ще продължим нашия разговор. Прекъсвам го на интересна гледна точка, само че трябва да се прехвърлим в Стара Загора, защото, както обявих преди малко на нашите зрители, очакваме информация за криминалния инцидент от вчера, така че прехвърляме се там сега. В 17-19 часа вчера е подаден сигнал на телефон 112, чистка съдейство от полиция и бърза помощ в офис на адрес Цар Симеон Велики, номер 142. Отивайки на място, се установява труп на мъж и две лица, които са намирали в помещението. Веднага е организирана оперативно-следствена група. Започнал е оглед, който е продължил много часове. Иззети са веществени доказателства от мястото, разпитани са множество свидетели,
Буквално цялата вечер с нощ са провеждани активни следствени действия. Днеска продължават и работа по случая те пръщи. А какво е установено до момента? Този инцидент. Най-вероятно е възникнало оскарване вътре в самото помещение между лицата. Можем ли да кажем, че собственикът на фирмата за бързи кредити е застрелял свой партньор? Не може да кажем това към момента. Това е една от версиите. А какви показания би дал? Т.е. за кредитната компания? Да, работил е за тях. Точно. Какви показания дава собственикът на фирмата? За сега никакви показания дават. Колко са задържаните? Но абсолютно съдействат на разследването. Криминално проявление и убитие? Убитие е криминално проявление, да. Добре познат. Добре познат. Прапора Стамбето. Точно така. Работил ли е в фирмата с договор или е бил нещо като гражданско лице? Работил за тях. Ще се установявате първа на какво основание работил. Дали на граждански или на някакво. Ще потвърдите ли версията, че е извадил оръжие и е имал конфликт между двама? В лицето единствено имаше нож. Нищо друго. Появиха се версии, че възможният конфликт е заради изчезнали пари и злато, което е причината за агресивното поведение на убития. Това ти първо ще установява. Версии, по които се работи, са най-вече по отношение на мотивите за вършеното престъпление. Така че ти първо ще имаме отговор на тия въпрос. Убития дължал ли е пари на убиеца? Нямаме такава информация. Или колко изстрела са произведени? Един. С законно притежавано оръжие ли става въпрос? Или двете лица, които са били в офис, имат разрешение за носене на късоцевно оръжие. Били ли са застрашени други хора по време на произвеждането на изстрела? Не. Имало ли и други хора вътре не. В офиса? Не. Не. Името на убитие се свързва с купуване на гласове. Той твърди се, че той е бил куриера за ромската махала Лозенец на предни избори. Можем ли да търсим следа в тази посока? В никакъв случай. Имало ли е конфликти между двамата преди? Нямаме такава информация. Ти първо ще установява това нещо. Господин Атанасов, има ли задържан, с каква мярка и има ли повдигнато обвинение? Да, в момента извършителя на деянието е задържан с заповед на Първо районно управление за 24 часа по закона за МВР. Днес, в рамките на днешния ден, предстои привличането към наказателна отговорност, евентуално вземане на 72 часа от наблюдаващия прокурор с оглед искане от окръжен със Стара Загора на постоянна мярка за неотклонение задържане по стража. Той се възползва от правото си да не дава показания, така ли ви разбира? На този етап не е дал показания, но тъй като не е привлечен по наказателно-процесуалния кодекс качество на обвинение, е негова възможност както да откаже, така и да даде някакви обяснения в качество на обвинение, но предстои сега да бъде привлечен като обвинение. Образувано е досъдебно производство по смисъла на член 115 от наказателния кодекс, който предвижда лишаване от свобода от 10 до 20 години. Разследването се наблюдава и се извършва под надзора на окръжна прокуратура Стара Загора. Каква е вероятната причина според вас и най-вероятната върху която работите за да се стигне до това убийство? Работи се по няколко основни версии. Една от основните версии е именно финансови взаимоотношения и възникнал скандал между извършителя и пострадали именно поради такива финансови проблеми с оглед тяхната съвместна дейност. А имало ли заплаха с оръжие от убитие към убитие? Нямаме такива данни. Нож е намерен в трупа на пострадалия на убития, но нямаме някакви доказателства или данни той да е използвал този нож в момента на инцидента. Задържаният има ли криминални прояви? Задържаният няма криминални прояви. Има издадено разрешително за носене и притежаване на огнестрелно оръжие. От колко време? И така видяхте какво изнесоха като данни от полицията и прокуратурата в Стара Загора за криминалния инцидент от вчера, при който беше убит мъж. Все още въпросите са повече от отговорите. Разбрахме, че задържание за убийството за момента отказва да даде показания и повече подробности, защо изобщо е стигнало до това. Обобщение на всичко, което чухте преди малко, ще видите и в новините по света и у нас. А сега продължаваме с разговор в студиото. По друга важна тема, важна за мнозина, независимо дали са шофьори или не. Коментираме тук с адвоката Христо Копаранов и Диана Русинова темата за това трябва или не да се отнемат книжки на изрядните, на неплатилите глоби към КАТ. Нещо, което съдът отмени.
И да се върнем отново на това и там, където аз всъщност ви спрях. Говорихме и за превентивната мярка и за превъзпитаващата, ако щете, на това решение. Говорейки пак за предистория, да се върнем на това, че всъщност тази мярка беше насочена по-скоро към тези системни нарушители, които, не получавайки правил своята санкция на време, си продължаваха да системно да продължават да нарушават закона за движение по пътищата. Имаше ли ефект, след като беше въведена? Да, имаше ефект, особено и това, което се въведе по границата, нали, да не може да напускате страната. В смисъл, вие може да напускате страната, не може да управлявате автомобил, ако не сте си платили глобата. Това нещо даде много добър резултат. Събираемостта се повиши, много хора си платиха глобите. И ако трябва да говорим в чест на истината, тук е много важно да споменем едно нещо. Ако отнемането на шофьорска книжка, защото вие системно нарушавате правилата, ви нарушава вашите конституционни права, аз мога да кажа един друг контраргумент. На мен също ми нарушава моите конституционни права и на моите съграждани това, че някой излиза и прави нарушения. Предреждаме на светофара, изпреварваме с превишена скорост, убиваме утре заради това, че просто години наред никой не е намерил как да го санкционира. Рече, това също нарушава моите права. Да, когато говорим за нарушаване на права и тяхната санкция. Случва се да изрично казва, че не са реципрочни, защото от другата страна стоят основни права. И стоят и случаи, когато възможно да има първо неплащане на глоба, възможно е по някаква причина да не е спазен срока за доброволно изпълнение на глобата. След като не е спазен срока за доброволно изпълнение, има определен процесуален ред за събиране на вземанията. Тук е много важно, че събираемостта на вземането, изпълнението на задължение за плащане на глобата, не може да бъде противопоставено на основни човешки права, като придвижването в страната, напускането на пределите на страната. До тук се е произнесъл Конституционния съд, но стои свободното движение на хора в Европейския съюз, което също е нарушено. Значи, това абсолютно не е вярно и европейска практика в редица европейски държави, като Германия, например. Дори в Германия се прилага тази практика. Ще ви дам един конкретен пример. Поликраище хората се писаха до мен съвсем скоро от Европейския център за транспортни политики, оплаквайки се това, че румънски и други тирове системно нарушават, влизат с превишена скорост. Имаме много клипове, в които тези хора наистина нарушават правилата по закона за движение по пътищата. Връчват им се глоби и за тях нищо не следва. Така че тази мярка, освен към нашите шофьори, беше насочена и към много други. Не мога да приема като сериозен аргумент, включително при цялото ми уважение към съда, аз смятам, че българският съд въпреки всичко е много справедлив, но не мога да приема твърдението, че това нещо нарушава конституционни права. Хора, разберете, пътната безопасност е една изключителна отговорност. Това е една изключителна трагедия, която коства 2% от брутния вътрешен продукт на Европейския съюз и ние сме длъжни да се борим с всички мерки и средства за намаляването на жертвите и пострадалите по пътищата. Това едва ли може да има дебат по тази тема. Мисля, че всички може да се обединим за това, че трябва да се спазват правилата. Санкциите, които са предвидени за нарушение на закона за движение по пътищата, са различни. Санкцията глоба е една от санкциите. Има и други възможни санкции. Ако говорим за престъпления, отиваме вече и по наказателния кодекс. Тук говорим за случая, когато нарушението е такова, че не е довело до отнемане на книжката. Нарушението е довело единствено до глоба. Глобата се събира по съответен ред. Книжки, обаче какво се случва с тези шофьори? Тук това е един интересен въпрос, защото решенията на Конституционния съд по принцип се прилагат за напред. Тоест се прилагат от момента на влизане на решението в сила. Но миналата година, през април, Конституционния съд излезе с едно решение, което обяснява, че за заварените случаи решението почва да се прилага. Т.е. спира да се прилага закона, който е обявен за противоконституционен. Т.е. сега може ли се очаква вълна от искове към КАТ да се върнат книжки, жалби в тази посока? Ако някой си е платил глобата по тази причина, след като е бил принуден по този начин, случаят е приключен, защото без съмнение тази глоба е дължима. Нарушителите, които са такива, са влязъл в сила наказателно постановление и фишеги решение. Това няма съмнение. Въпросът е, ако е отнета книжка и ако е спрян в движение автомобила, Конституционният съд с решението от миналата година практически препоръчва Народното събрание да уреди сега, след като му е обявен за противоконституционен закона, да уреди отново как да се постъпи в тези случаи, но зависящите... Тоест, тези, които не са си платили до момента, глобите може и да се отърват, така да го кажем. Възможно е да искат да имат претенции към държавата за
за това, че към момента са им спрени автомобилите или са им отнети технически. Разбирате ли колко абсурдно е хора, които са нарушили закона за движение по пътищата и по един и друг начин са застрашили своя живот и на всички останали участници в движението? Колко абсурдно е, че те сега ще имат правото да предявяват искове към държавата и колко абсурдно е изобщо да твърдим, че техните конституционни права са нарушени? Защото това, че някой нарушил един закон, не означава, че трябва да му ограничаваме другите права. Вижте, при цялото ми уважение, но административният подход, който вие предлагате, че е много и защитавате, че е много правилно, защото това е чисто административен похват и способ. При никакво положение не работи там долу на улицата, когато говорим за закон за движение по пътищата и за всички онези нарушения на достатъчно. Но госпожо Русинова, вие сте експерт в областта. Трябва ли и как да се прецизират тези текстове, така че хем да са конституционни, хем да изпълняват целите закона? Хората, които не искат да спазват закона, какъвто и текст да прецизираме, те ще продължат да търсят вратички и да шмекируват. Извинявам се, че използвам. Ами тогава продължаваме да се гиваме по улиците. Искам да ви кажа, че ако аз ви попитам, както са направили в Швеция, ако ви попитам, вие колко човек от вашето семейство утре ще дете станат жертва на ПТП? Това, че някой извършил нарушение и му е наложена глоба, не означава априори да предположим, че той ще извърши следващо нарушение и да го наказваме за нарушение, което не е извършил. Той се отървал днес, отървал се утре, отървава се други ден, плаща си глобата след известно време. Това не е проблем на държавата, че не може да си дисциплинира, да си вземе глобите? А кой е държавата? Не сме ли гражданите ние тези в тази държава? Не страдаме ли всички от пътно-транспортния травматизъм? Говорим за административни мерки вътре нещо, затова ви пита какво може да се направи, така че да не си противоречим с конституцията. Сега ще седнем с колегите да работим по тези проблеми. И ще търсим други решения, които най-вероятно утре пак някой няма да е доволен от тях и пак ще ги атакува пред съда и така ще седим в един омагьосан кръг, който, съжаление, продължават години. И жертвите са си жертви. Адвокат Копаранов, и от вас последно изречение. Аз само искам да добавя, че както и Конституционният съд подробно е описал, възможно да се стигне до ситуации, които наказани по този ред са и хора, които не са нарушили закона. Например, са собственик на автомобил, който е спрямо движение по този начин, без по никакъв начин да е нарушил закона, той не може да ползва собствения си със собствен в случая автомобил. Да, има и такива изключения, най-вероятно. Благодаря ви. Тема с продължение, очевидно, и в нашия ефир, да видим как ще се редят от тук нататък нещата. Все пак да призовем отново. Спазвайте правилата за движение по пътищата, важно е, на живот и смърт е понякога. Сега, отново към Бургас, защото вече, както знаете, от вчера са въведени по-строги противоепидемични мерки. Давид Сукнаров сега за съобщението. До кога ще действат тези мерки? Давид, добро утро. Добро утро. Както и вие по-рано казахте, новите по-строги мерки вече влязоха в сила. Вечерен час за всички лица под 18 годишна възраст. Те нямат право да бъдат навън без възрастен придружител след 20 часа вечерта и преди 6 часа сутринта. Освен това, маските на открито стават задължителни без изключения. Тържищата и пазарите, където не се продават хранителни продукти, преустановяват работа. Забранени са и всички масови мероприятия на открито и закрито. До мен е директорът на регионалната здравна инспекция в Бургас, доктор Георги Паздеров. Доктор Паздеров, добро утро. Какво наложи въвеждането на тези по-строги мерки? Въвеждането на по-строги мерки се наложи от факта, че ние от и началото, края на миналата седмица и началото на тази седмица първи пресякахме границата от 900 случая на 100 000 заразени за последните 14 дни. И това, че лечебната мрежа за трети път за последните 10 дена се увеличава процента на леглата, които са разкрити за COVID. Само за последното денонощие заболелите в Бургаска област са 358. Свободните легла са около 30 тази сутрин. И заетостта на леглата ни, терапевтичните легла за COVID пациенти са 95%. А интензивните легла за лечение на COVID пациенти са 72% заети. А на този фон ще бъдат ли разкрити още? Обмисляли се такъв вариант? Да. От събота 20 с моя заповед леглата са увеличени от 550 на 600 легла за цялата област, говорим. Участието на всички лечебни заведения, които вече са между 35 и 48-50% от леглата си база открити за COVID. Да се върнем на мерките. Бяха въведени вчера вечерта. Може би няма време всички хора да са научили за тях. Ще дадете ли някакъв реверанс и от кога ще започнат санкциите? Значи, не е необходимо винаги да наблягаме на санкциите и на контрола. Необходимо е
всеки един от нас да се зададе въпроса не какво трябва да направи, защо трябва да го направи, а какво не е направил, за да стигнем до тук. Тази пандемия и епидемията в България е изпитание не само за лечебната мрежа, не само за изпълнителната власт, не само за институциите, които са ангажирани. Тя е изпитание за цялото ни общество, за всички нас. Затова, че ако всички разсъждаваме от тази позиция, какво може да направим, за да спрем хода на това заболяване и да стават все повече и повече болните и деца, и родилки, и да лежат в болница нашите възрастни родители, майки и баби, трябва да го направим всички заедно. Добре, благодаря ви. На финала само да кажа, че се увеличават и случаите на бременни жени, заразени с COVID-19. Един от последните случаи е за 36-годишна жена, която се е наложила да роди по спешност в Бургаската болница в седмият месец чрез секцио. Детето е добре, COVID отрицателно е, но жената остава в критично състояние. Благодаря ти, Давид. Още информация от теб очакваме и в новините. В новините очакваме, разбира се, развитие по случай, който сега също ще анонсираме. 14 от вакцинираните срещу COVID-19 обитатели на дома за възрастни хора с деменция в Добричкото село Панец са с положителни PCR тестове. Те са били имунизирани с препарата на Pfizer-BioNTech, като втората доза е поставена в края на февруари. Само трима от вакцинираните са проявили симптоми на инфекцията. Та по тази тема сега включваме репортера ни Деян Михайлов. Добро утро! Добро утро, намираме се пред дома. Оказва се, че някои от вакцинираните дори са били хоспитализирани в болница с висока температура и кашлица. Какви са последните новини? Сега ще ни каже директорът на дома, госпожа Ева Димитрова. Здравейте, как са тези хора, които са в болница? Добро утро на вашето предаване. Тези, които бяха хоспитализирани, бяха още 6 лица. От тях в добро състояние вчера са изписани 4 и са се върнали вече в дома. Двама от тях има с малко нужда от малко повече лечение, според доктор Йовева, инфекционист към психиатрична болница Кървуна, но и тя ги очакваме до 4-5 дни да се завърнат в дома. А как е проникнала заразата в дома ви? Доколкото знам, не се пускат външни хора. Така е, от една година няма свиждания, не са разрешени настанявания. Предполагаме, че това се е случило от един служител на персонала, който беше уведомил съответно мен и личния си лекар, че има положителен резултат. Оттам ние съобщихме на РЗИ и инициирахме масово тестване на целия персонал и на домоващите. Имаше ли други болни от персонала? Не, нямаше към него момент други болни. Имаше преди време, ноември-декември, преболедували COVID, но те си бяха отделени и отведени от работното си място на време. А хората от персонала как се чувстват? Опасяват ли се да работят? Трябва да ви кажа, че много геройски приеха своята отговорност, защото разделени са с заповед на директора на по 3 двойки, които всяка двойка по 24 часа, 7 дни дежури в ковидното отделение, понеже са разделени на 2 сектора. Приеха го с отговорност и аз съм много благодарна за това. Значи да успокоим роднините на хората тук, че ситуацията е спокойна. Да. Ситуацията в момента е стабилна, спокойна е. Няма нито едно лице фибрилно с температура, няма и респираторни симптоми. Да, при нас сега е доктор Светла Ангелова, която е директор на РЗИ и Добрич. Добро утро, доктор Ангелова. Хора след вакцинация се разболяват от COVID. Това нормално ли е? Възможно е да се случи. В кратката характеристика на продукта е написано, че имунитета след втората доза се изгражда, нали, до 10-я ден и затова ние препоръчваме на хората, които се вакцинират дори след втората игла, да спазват противоепидемичните мерки, да избягват контакти, да носят лични предпазни средства, за да дадат на организма време да изгради необходимия имунитет. Това, което може би е важно да кажем на хората и да знаят, е, че ваксината не може на 100% да предпази всички, които са вакцинирани, но тя осигурява много по-леко протичане. Хората, които са били COVID-вакцинирани и COVID-положителни в дома, наистина нямаха почти никакви симптоми. Температура по-висока от 37,5 не е вдигал никой. От вакцинираните и хоспитализирани двамата
вакцинирани вчера са изписани. Т.е. те са преболедували изключително по-леко, отколкото останалите. Ваксината наистина осигурява по-леко боледуване с по-малко симптоми и предотвратява наистина хоспитализациите и тежките, нуждата от по-тежка медицинска грижа. А как се следи дали ваксината се поставя правилно и дали се съхранява правилно? Няма как това да не бъде по правилата, тъй като вакцинационните екипи, които работят с ваксината, са определени от нас. Ваксината се съхранява при нас. Ние даваме в рамките на деня, в който ще бъде използвана ваксината, така че всички мерки са спазени и те са под наш контрол. Да, благодаря ви. Такава е ситуацията в село Опанец. Това е от тук. Благодаря ти, Даян. Всъщност ние ще продължим темата и в следващия ни разговор. Ще говорим и за вакцинирането срещу COVID-19. Започна ли то вече и с нужния темп? На пряката ни линия е доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Добро утро, доктор Маджаров. Добро утро. Да започнем с този случай в Дума. Изненадва ли ви, че толкова много хора, дори след втората доза на тази ваксина, с положителни ПСР тестове? Разбира се, че не ме изненадва. Никоя ваксина до сега в света, за което е да е заболяване, не е гарантирала 100%. Ще припомня само, че грипната ваксина, ваксината против сезонния грип, ако не се лъжа, гарантираше около 60% успеваемост. Това, което чухме преди малко, е точно така. Гарантира това, че ще боледуваме много по-леко и ще се разболеем изключително рядко. Затова и процентите, които дават производителите, са около 97-8-92. Това по никакъв начин не компрометира необходимостта от вакцинация. Сега става дума за Pfizer-BioNTech. При това казуси, свързани с AstraZeneca, има ли притеснения във вашите пациенти? Какво ви питат? Разбира се, всички такива сигнали водят до притеснение сред хората, защото живеем във време на огромна информация и те имат достъп до тази информация и търсят помощ сред своите познати лекари, на които имат доверие. Ние се стремим да ги успокоим, че в крайна сметка на фона на огромните ползи, които има ваксината, единичните случаи, които все още дори не са доказани като причинно-следствена връзка, не би трябвало да ги притесняват, защото много по-опасно е в момента, особено в тази вълна, на която сме свидетели всички, да се разболееш, отколкото да се притесняваш от странични ефекти, които са пренебрежимо малки при ваксините. Но, доктор Маджаров, така да се каже, и желанието на пациентите беше те самите да имат избор или техните лекари, които познават добре здравословното им състояние, да имат избор каква ваксина да поставят. Такъв избор имате ли в момента по преценка на вашите пациенти каква ваксина да му поставите? Ами, аз лично никога не съм обещавал, че ще имат избор. Не мисля, че вакцинацията е процес, при който може да се сравни като бакалия, в която са наредени няколко. Аз говоря за вашата лична лекарска преценка. Вие имате ли възможност да прецените и да изберете? Към настоящия момент нямаме възможност да избираме. Аз си мисля, че и в бъдеще обществото няма да има възможност да избира, защото ще имат различни доставки по различно време. И ако трябва заради избора да някой да изостане да изчака месец, през който месец ще се разболее и ще, не дай се Боже, се случи най-тежкото, аз не бих го препоръчал. Имате ли достатъчно информация за отделните ваксини? Защото всъщност и това се корени в моя въпрос. Има ли такива, които се препоръчват за състоянието на едни пациенти и са по-добри в сравнение с други? Всичко, което е написано в кратките характеристики, в крайна сметка отразява това, което е регистрирано при проучванията и при първите етапи, в които доброволците са ползвали тази ваксина. Не винаги трябва това да се интерпретира като задължително условие, че не бива да се използва, както беше в случая с AstraZeneca за възрастните над 65 години. Беше записано, че все още няма достатъчно данни и това се интерпретираше като противопоказание за приложение над възраст 65 години. Сега вече не е така, както виждате. Така че постоянно, непрекъснато се набират допълнителни данни.
В по-голямата си част от случаите, както в случая с AstraZeneca, която е стара технология от преди 7-8-9 години, ние практически се основаваме на това, което знаем за вакцинацията преди години. От годините, които досега сме използвали ваксини за различни заболявания. Защото в случая става въпрос за само променена част, борим се срещу друг това, вирус. Това, което казвате, но сега ми дава повод да ви попитам, тогава вярно ли е наистина, че в началото личните лекари са отказвали да поставят и РНК ваксини, защото не са били толкова познати? Не, просто нямаше информация как точно би се случило това с ваксина, която изисква да бъде съхранявана на минус 70 градуса. След това, веднага след отварянето, трябва да се постави в точно определен срок. Сега стана ясно, че при една добра организация и логистика би могло да се прилага и РНК ваксина и в кабинетите на лечение. Добре, доктор Маджаров, за да имаме време и за другите неща, които също така са важни, само да изчерпаме тази тема с кратък отговор. Да, и не започнали отново вакцинирането с нужните темпове в момента? Аз нямам информация все още да е започнал с нужните темпове. Вероятно няма достатъчно ваксини все още в България. А все още ли има проблеми с получаването на онези 1000 лева за медицина първа линия? Имаше такива сигнали, включително и в нашия ефир. Имаше, има такива медици? Има медици в извънболничната помощ. Там, където има медицински центрови или ДКЦ-та, които не се са възползвали от възможността да сключат договори с НЗОК за тези, вие знаете, към националния рамков договор се предвиди, че всяко такова ДКЦ или медицински център може да сключи договор за разкриване на COVID-кабинет, при което получава 30 000 лева на месец, които според мен са адекватни на работещите в... Имат ли време сега да го направят вече? Разбира се, просто е въпрос на инициатива от страна на директорите и управляващите ДКЦ-та. И още нещо важно за пациентите, нещо, което вие предупреждавате. Сега много се използват различни интернет-платформи за консултации онлайн с различни специалисти. Има ли възможност и вероятност някой да бъде подведен? Да, в последната година се случва нещо много добро. С бързи темпове настъпва дигитализацията и използването на информационни услуги в медицината, което съответно води със себе си и опасността ние да бъдем заблудени. Имаме вече няколко сигнала за това, че пациента се съмняват дали тези лекари, с които са се свързали, които са открили през платформи за телемедицина или записване на часове, са с права да упражняват тази професия. Затова решихме да се обърнем към цялото общество и да напомним още веднъж, че ние сме на лице, на разположение да получаваме тези сигнали, да ги проверяваме. Дори когато някой лекар се води в регистъра, ние ще направим необходимото, ако даден пациент има съмнение. Има едни издайнически такива симптоми. Например, ако някой твърди, че преглежда само по домовете, не работи никъде другаде, няма физически адрес, това би трябвало да ни притесни и повярвайте ни, ние ще направим всичко възможно да изясним случая дали този колега в кавички е наистина правоспособен лекар или не. Има ли вече такива пациенти, които са се възползвали в кавички от такива лекари? Има пациенти, които се съмняват. За щастие все още сега ние проверяваме няколко случая. За сега в предишните сигнали не сме установили такова нещо. По-скоро съмненията на пациента са били неоснователни, но ние сме длъжни това нещо да го предотвратим предварително, защото това не се различава от телефонните измами. В крайна сметка, един гледа доброто на другите, друг гледа се възползва от ситуацията. Благодаря ви много за това включване в деня започва. Бъдете внимателни, уважаеми зрители, когато търсите помощ, особено в интернет пространството, измами и дебнат отсякъде, оказва се. Следват новините в 8, веднага след това, тук влиза вице-президентът на БФС Атанас Фурнаджиев. Ще се говорим за футбол.
след като Румен Йовчев ви каза вашето посвете у нас до този час, е време и за футболните новини. Днес националният ни отбор по футбол ще излезе в една много важна среща, начало на световни квалификации срещу Швейцария. На този фон продължават и броженията в футболната ни централа. Тези теми някак ще обединим в следващия разговор с вице-президентът на БФС Атанас Фурнаджиев. Добро утро! Добро утро! На вас и на вашите зрители. Честит празник, днес е Благовещение. Честит празник на всички именяци. Дано да имаме блага вест до вечера. Дай Боже! Мислите ли? Възможно ли? Ами, надявам се. Аз винаги съм казвал, че когато националите излизат независимо в приятелски матч или в нали, не такъв, винаги трябва да се излиза за победа. Така че надявам се на победа. Действително Швейцария е един труден противник. Противник също, който традиционно играем е трудно, но пак казвам, надявам се на победа. Ние всички се надяваме, само че често оставаме с надеждите си. Къде отидоха победите, къде отиде онзи момент, който бяхме дори фаворити в дадени мачове, вече май не отдавна не сме такива. Да, така е. Знаете обаче, че всички тези успехи, които постигна българския футбол, бяха плод на една друга система, на едни спортни интернати, където децата тренираха, спяха, хранеха се. И всичко това бе осигурено от държавата. В момента цялата тази система я няма и съответно няма откъде отдолу да израснат тези деца. Защо? Проблемите са комплексни, но най-вече липсват детските школи. Липсват качествени треньори в детските школи, в детско-юношеския футбол и отделно проблема е в това, че в самите водещи клубове играят предимно чужденци. Това е не се дава, не да. Се дава път на младите деца, не се налагат млади футболисти. За мен тук също е големия проблем. Извън това, което споменах до момента, за мен правилната формула е да има двама, трима, четирима чужденци, но да са качествени и останалите футболисти да бъдат българи. Защо не наложихте такова правило? Преди време имаше такъв опит колко да играят, колко да не играят като чужденци. Първо в момента, бидейки членове на Европейския съюз, това е невъзможно, тъй като всеки един гражданин на Европейския съюз не се счита за чужденец и има право да работи. Извън Европейския съюз може да се наложи такова ограничение, но пак казвам, то не решава проблема, тъй като всеки един, който е с европейски паспорт, може да играе. Ще продължим тези разсъждения. Тук е ролята на президентите на клубове. Те трябва да го направят. Това по административен път не може да се направи. Това трябва управителния съвет, хората, които управляват футболните клубове, те да вземат такова решение. След малко още по тази тема, но за да изчерпаме националния ни отбор, вие загаднахте, може би, отговора на въпроса ми, къде са ни лидерите, кой е лидер на този отбор, къде са ни добрите футболисти, как отговаряте на всички тези въпроси? Вижте, имаме добри футболисти. Аз мисля, че последната и година имаме така немалко и успехи. Имахме два отбора, които играха в Лига Европа. Имаме знаете, че Локомотив се радвахме на успехи в Лига Европа, Пловдив не просто на участие. На крачка от сензация да отстрани Тотнам, ЦСКА победи Рома. И това не са маловажни неща, което загатва, че българския футбол има потенциал. Има хора, които така са готови да поемат лидерската позиция. И нека да дадем шанс в момента на новия треньор. Да видим ползва ли какво си доверието на всички, Ясен Петров? Да, мисля, че се ползва с доверие на всички членове на изпълкома в момента. До кога ще бъде треньор на националния отбор? Това не мисля, че някой може да каже до кога ще бъде треньор. За момента има едногодишен договор, плюс опция за още една година. Така, знаете че защо ви питам? Толкова треньори сменихме последно време. За всички неуспехи на националния отбор, все треньора беше виновен. И какво се промени, когато ги сменихме? Вижте, това е нормално в футбола. Виждате по клубовете какво се случва. Когато един клуб не постига успехи и има загуби, се сменя треньора. Да, но тук говорим за национален селекционер.
Който ги събира. Той, да, националният селекционер върши същата работа, каквото върши и треньора в клубния отбор. Мислите ли? Не съвсем. Той разполага с определени футболисти. И двете са треньорски позиции. Да, другия има по-голям избор на футболисти, но работата е идентична. Господин Фурнаджиев, как очакваме да имаме някакви успехи на международно ниво, когато все още нямаме официален, избран, подкрепен президент на футболната ни централа? А вижте, ние знаете, че два пъти насочвахме конгрес и поради пандемията два пъти се отлагаше конгреса. В момента пак има насрочена дата. Знаете, че оставка подадахме преди година и половина. Така че не си мислете, че... Само заради пандемията няма конгрес. Ами само заради пандемията, да. А онлайн не може ли да се проведе избор? Не, няма такава опция в устава на Футболния съюз. Не можете ли го промените? Може на конгрес. Такава е изварена ситуацията. На конгрес може сега, на конгреса, който предстои, може да се направи такава промяна и е редно според мен да се случи. Предвид неяснотите около пандемията да има възможности за провеждане на онлайн конгрес. Но това трябва, пак казвам, да го решат футболните хора от България. Казахте, година и половина сте в оставка. Колко души всъщност сте в истинска оставка, писмена такава? Ами, писмена, доколкото разбрах на последния изпълком, сме подали само 5 човека. Устна има заявена от други хора. И има хора, които не са си подали оставката. Защо така? Това всеки може да каже сам за себе си. Аз лично съм си подал писмено оставката в момента, в който го заявих. Да, вие да, но ви връщам към пресконференцията на Петър Величков. Всъщност причината, за която да ви питам, е, че именно за това, защото не всички сте подали писмена оставка, всъщност се върви към конгрес, на който да се избере временно ръководство за 8 месеца. Вижте, аз неколкократно съм го заявявал, че аз съм против такава опция, тъй като това ще струва и немалко пари. Знаете, че аз съм вице-президент по финансите във Футболния съюз, така че поради тази причина съм и против да има конгрес, който да избере ръководство само за 7 или 8 месеца, тъй като това ще струва... Предният конгрес е струвал около 430 000 лева. Тоест, говорим за едни 860 000 лева, които трябва да се поемат от Футболния съюз, ако има два конгреса. Така че би трябвало да се направи всичко възможно, ако има избор на ново ръководство сега на 25 юни, то да бъде с 4 годишен мандат. Но така ли ще се случи? Питам ви за нагласите, защото очевидно юридически може друго да стане. Вижте, дали така ще се случи, зависи от самия конгрес. Ако конгреса избере, освободи първо всички настоящи членове на изпълкома от отговорност и избере нов такъв изпълком с 4 годишен мандат, тогава те ще бъдат с 4 годишен мандат. Със сигурност това би дало възможност на членове на изпълкома, които от сегашния изпълком, които не са си подали оставка, да обжалват едно такова решение, но ако то бъде взето от конгреса, мисля, че всичко ще бъде наред. Ако правилно съм разбрала думите на Венцислав Стефанов, той прокара една теза, че пък нищо не пречи Боби Михайлов да си оттегли оставката, пък да си продължи мандата. Как коментирате? Вижте, такава теза със сигурност съществува. Ако самият Боби дойде на конгреса и заяви, че си оттегли оставката и това бъде гласувано от делегатите на конгреса, че те желаят и му дават мандат той да си довърши мандата, със сигурност съществува такава опция. Той, както и съществува опция той да се появи, да се кандидатира и да бъде избран наново. Вие с 4 годишен мандат. Вие говорили ли сте с него, между другото, на тази тема? Не съм говорил на тази тема. Интересно е какво мисли, защото в общи линии не го чуваме да дава интервюта на тази тема, а пък хора други от него име го говорят. Затова ви питам дали сте имали такъв разговор. Аз лично не съм говорил с него на тази тема. Не съм го питал дали има намерение да се кандидатира отново и какво мисли по въпроса. А кой трябва да стане президент, ако не е той? Аз съм заявявал неколкократно на какви изисквания би следвало да отговаря
новият президент на Футболния съюз, да има управленски опит, да говори чужди езици, да бъде управленец, с други думи. Описвате ли Димитър Бербатов? Ами, за мене Бербатов няма, не отговаря на тези изисквания. Аз по-скоро мисля, че той би бил полезен в едно управление като чисто като лице, като футболен човек, но управленски качества, това е очевидно, че той за момента не можем да кажем, че има. В екип с Петър Величков? Да, Петър Величков мисля, че отговаря на тези изисквания. Тоест двамата, по-скоро да. По-скоро да. Остава се с впечатление, че някакси вие хората, които отдавна сте начало на футбола, само при споменаването, че Бербатов може да бъде новия човек там, първи в централата, някакси се страхувате. Защо? Аз лично нямам такива страхове и напротив, бих му пожелал успех и така да повдигне нивото на българския футбол. А относно другите? И бих бил полезен с което мога като опит и като знания. Да, сам да припомня, че когато се отказваш от националния отбор, той направи още тогава такава заявка, че един ден ще оправи българския футбол. Нищо по-нормално от това. А спрямо другите кандидатури, които са ясни до момента, официални и неофициални, някакъв коментар ще направите ли? Христо Проточанов, например. Христо Проточанов, той е бил също на доста ръководни длъжности, както и като президент на Нефтохимик, така и член на изпълкома на Футболния съюз, така че има също своите качества. Преди малко отворихме вече темата за това как се управляват и клубовете ни, включително в това число всички очакваме резултати от големите ни отбори. Те обаче са в някаква, да кажем, перманентна криза. Какво се случва в ЦСКА? Вижте, какво се случва в ЦСКА, знаят хората, които са вътре в клуба, в управлението на клуба. Аз мога да говоря генерално за нещата и това, което споменах, е, че в момента футбола е пари и то много пари. В България средствата достигат едвам за мъжкия отбор и оттам насетне не достигат средства за детско-юношеския футбол. Не можем да очакваме да имаме силна детско-юношеска школа при положение, че треньорите, които са в начало на тази школа, са на едно мизерно заплащане от, да речем, 1000 лева и едвам свързват двата края. Оттам насетне какви са им знанията на тези хора и по каква система тренират децата в България. Господин Фурначев, футболът е пари, но и политика ли е в нашата страна? Не бих казал, че е политика, защото не знам футболен клуб, който да е обвързан с политика. Официално ако, не, но неофициално знаете какво се говори. Визирате това, че в момента в листите на доста партии има футболни хора. Това е начин или опит да се привлекат фенове на даден отбор да гласуват за дадена партия. Аз не мисля, че този опит ще бъде успешен. Визирам тезата, че собственик на голям футболен отбор у нас се става с покровителството, насърчаването от политическа гледна точка. Не бих казал, защото собствениците на клубове в повечето случаи са бизнесмени, които дават свои собствени средства за издържане на отбора. Пак казвам, доколко са достатъчни тези средства, виждате самите вие. При положение, че редовно има случаи, когато в мъжкия отбор не са изплатени на време заплати, футболистите не са взимали заплати. Какво да говорим за детско-юношеската школа? Знаете ли след края на първенството кой ще е собственик на ЦСКА? Не мога да ви кажа. Въпросът и на Левски, не само на ЦСКА. Да, в какво състояние е Левски и с това да приключим тази тема? Пак ви казвам, това се определя от управителният орган на съответните клубове. Аз няма как да отговарям нито за състоянието на Левски, нито за състоянието на ЦСКА. Направи ли COVID-19 финансовото положение на клубовете още по-тежко? О, със сигурност. Със сигурност не само на клубовете, като цяло на бизнеса в България. И по тази тема ние сме си говорили с вас и в предишни мои участия.
И аз съм го казал, че това, което беше преди ковида, трудно ще се върне в следващите няколко години. По линия на УЕФА дойдоха ли някакви пари като помощ? Идват средства, които са за справяне с коронавируса, които отиват като по заплащане на тестове. Знаете, че редовно в момента се правят тестове за коронавирус и по клубовете, и по националния отбор. В никакъв случай тези средства не са достатъчни за да подпомогнат футбола в България. Публика на стадиона кога? Като слушам данните, които съобщи вашия колега за заболеваемостта, не мисля, че ще бъде скоро. Вакцинираха ли се футболистите? Ръководствата? Аз лично се вакцинирах. Доколкото знам и голяма част от колегите от изпълкома също са се вакцинирали. Това е личен избор, както се казва. Не мога, разбира се, не мога да, да кажа с такава. Кой се е вакцинирал и кой не. Нека да завършим нашия разговор, така както го започнахме. Ще дадете ли някаква прогноза за резултата до вечера на матча? Пак казвам, аз се надявам за победа. Прогноза 1-0 за България. Скромно, но важно. Нека да бъде и дори с един гол разлика. Стискаме палци на нашите момчета. Разбира се, БНТ ще предава на живо този матч до вечера от националния стадион. Матч България-Швейцария. Благодаря ви много за това интервю. Останете с нас, уважаеми зрители. Отваряме политическата тема в предаването. Така завършва и днешното ни предаване, уважаеми зрители. Останете с новините в 9. До утре в 6 без 5.